Българският премиер Кирил Петков излезе с позиция за действията на Русия в Украина. Остро осъждаме руската военна агресия срещу Украина, заяви премиерът в социалната мрежа Twitter. Използването на военна сила срещу суверенна държава е неприемливо в 21 век, пише още министър-председателят. Следим всичко по тази тема. Сега обаче включваме генерал Атанас Запрянов, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте! Здравейте, добро утро! След новините за нанасянето на въздушни удари от страна на Русия в Украина, Министерството на отбраната в Москва подчерта, че обстрелва само военни цели и че нищо не заплашва цивилното население в Украина. През последните дни обаче задаваме един въпрос, генерал Запрянов. Пред нова война ли сме? На прага на война ли сме? Какво е вашето мнение? Моето мнение е, че имаме акт на въоръжено нападение от Русия срещу Украина. Каквито и заверения да се правят, че няма опасност за цивилните граждани, са фактически смехотворни. Защото, когато една държава използва оръжие срещу територията на друга държава, това е акт на агресия. Плюс това, никой не може да гарантира как ще ескалира по-нататък военния конфликт между Украина и Русия. Имайте предвид, че не се провежда специална операция в Донбас и Луганск, както беше обявено, а се нанасят удари с високоточни далекобойни оръжия, ракетни системи по цялата територия на Украина. Да, за сега по военни обекти, но това е акт на агресия. Как според вас каква ще бъде развръзката според вас? Как ще отговори Украина, как ще отговори международната общност и как трябва да отговори тя? Международната общност трябва да отговори, както до сега, с единна позиция, осъждаща в 21 век военни средства да се използват в спор между държавите. А по отношение на Украина, тя има пълно право на самозащита с всички налични сили и средства. Ето и позицията на украинският президент, който твърди, че който е заявил, че иска световна коалиция срещу Путин. Възможна ли е такава според вас и ще има ли? Това е въпрос на договаряне между Украина и страни, които биха желали да се включат във военна помощ, но имайте предвид, че ако някой се присъедини към Украина под формата на коалиция, конфликта става многонационален. Сега е между две страни. И аз мисля, че тук основната роля е на Съвета за сигурност на ООН е да не допусне конфликтът да прерасне от двустранен в многостранен. Какви са притесненията тук на Балканите и конкретно за България? Тъй като президент Румен Радев пък свиква съвета за сигурност, очакваме позиция и оттам. Какви са опасенията за нас? Когато пожара е у съседите, не можем да бъдем спокойни. НАТО е реално съседна територия и на Русия, и на Украина. НАТОвски държави граничат и с двете страни. Така че при двустранен конфликт между Русия и Украина, на границите на НАТО естествено е да се вземат съответните мерки. Руският президент подчерта, че в плановете на Русия не се включва окупация на украински територии. Какво според вас цели Владимир Путин? Той доста поизлъга вече много време. Първо той твърдеше, че няма да пресече границите и няма да има агресия. Сега виждаме, че има агресия. Така че кредита на доверие към това, което той казва и това, което прави, е много нисък. Аз лично смятам, че запускайки машината на войната, по-нататък много трудно той би могъл да я управлява и зависи какъв ще бъде военния отговор на Украина. Успява ли да окаже по този начин и натиск върху Съединените американски щати с тези действия в Украина? Този натиск не е представал. Фактически, още от самото начало, когато се създаваше военната групировка в три направления около Украина, това си беше фактически натиск, включително чрез военния инструмент. Сега вече военния инструмент е задействан, но аз искам да кажа, че все още мисля, че има място за дипломация. В края на краища понякога страните воюват и преговарят. И мисля, че Организацията на Обединените нации трябва да бъде по-активна. Не трябва да оставя само НАТО и Европейския съюз в борбата за мира, тъй като става въпрос за регионален мир, но то е и борба за световния мир. От това ли зависи според вас постигането на дипломацията? От диалог, от настояване? Диалог на най-високо ниво във всички формати. Съединените американски щати вече обявиха и санкции срещу Русия. Според вас ще има ли това ефект?
Санкциите, така както бяха обявени, те се отнасяха за онзи етап, в който още нямахме агресия. Сега имаме вече въоръжена агресия и би следвало тези санкции да се разширят. Тоест, можем да очакваме нова порция санкции и ограничения мерки заради предприетите действия. Абсолютно. За сега не виждам друг начин, нали, на Русия да се покаже, че света е единен и не приема в началото на 21 век най-мощната, една от най-мощните световни сили Русия да използва сила срещу свой съсед по спорни въпроси. И последен въпрос. Как очаквате да се развие тази криза в отношението между Русия, Украина, Щатите? Никой няма кристална топка, която да покаже докъде ще стигне Путин. Той може да има ограничени цели, може да има и по-стратегически цели, включително окупация на Украина. Групировката, която е създала Русия, е достатъчно мощна и силна да реши както ограничени политически цели, така да постигне и по-стратегически. Много ви благодаря за включването и за вашата бърза реакция, тъй като, както виждаме, със сигурност ви хващаме в крачка, ако мога така да се изразя. Много благодаря. Генерал Атанас Запрянов, бивш заместник министър на отбраната.